лидерите присъстваха може би повече от всякога съчувствието и солидарността. Съпричастността към тези, които пострадаха най-силно на ризите. Но освен съпричастност, хората се нуждаят и очакват честно оценка и верни лидерски държавнически решения, с които нацията да излезе по-единна и най-вече по-силно от изпитанията. Но за това ще говорим следващия час. А сега по силата на големата традиция сме събрани с най-близките си на празнични ритуали в топла и сърдечна атмосфера. В миговете на приятно суетение, късметите дарби, се струва да се спомня на самото, което е много вече. Самото си едновременно и малък и голям, играчка и звезда и подарък и дарител. И тогава може би ще осъзнаем, че вярвате се, че неща са наценни, което любимите ни хора чакат от нас, а не само на празничните дни. Нека надмогнем болката с повече вяра и мъдрост, да съберем сили и надбием пошлостта и агресията, да се заредим с надежда, че и нека